Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Prop Hunt и отново сме на тази яка карта, която преди няколко клипа играх на нея и сега да видим къде да се скрия. О, не, нямам време. Бързо и натам, и натам, и натам. Хайде, мога ли да ми отдолу? Мога, 4, 3, 2, 1. Опаля, така. Ами, успях да се скрия зад тази кола, надявам се никой да не тръгне като за начало на тук, така, браво. Не искам да умирам първи, вече един се самоби. Всъщност, първият, който умря беше от хънтерите, това беше странничко. Мале, изпотрепаха ги. Аз тук мога да си остана за малко, така че да остана сред малкото живи и да бъда лайка бос. Но не, аз ще пораздвижа, защото тук ще ми умръзне. О, мога да движа колата, леле мале. Аз съм най-силната ябълка на света. Аз съм нацепена ябълка. Гледайте. Уху. Дали някой ще ме види? И дали някой ще си помисли, че аз съм колата? Така мога да накарам да се самоубият. Я да видим. Ето този там чичко, който е на дървото. Виж ме, дебелак. Виж, така. Виж ме, ме. Ах, освен че си дебел, пък и си сляп. Хайде бе, батко. Мале, аз бутам цяла кола и ти не виждаш. Е, съжалявам, ама това, че сте слепи. О, ето сега. Убих един. Останахме един, двама, трима човека. Оу. Вече стана напечено. Аз не съм мръднал тук. Явно тези хора не се сещат за това място, аз ще взема да таунтна. О, не знам как се таунтва. О, някой идва. Здрасти. Чакай сега, как знае, че съм тука? А? Как знае, че съм тука? Не знаеш. Ти не знаеш, че съм тук. А, кво? Той ме уби през... Кво? Е време за отмъщение. Значи ще ги накълцам, ей! Къде сте? Пързалате. Ето, краставичка. Къде отиде? Ето те. Виждам те, убивам те и... Аз си убих първият човек. Не знам. Това не беше краставичка, беше някаква пръчка. Само че аз нямам бомба. Елтито ми е 0. Ето я! Не успях да я пръсна. Ами, Саша, чакаме тук. Всъщност той, ако скочи отгоре, ще умре. Така че, май ще е най-добре да се кача. Да отворя тази врата. И да му дойда на гости. Така. Здрасти. Къде си, моето момче? Някъде тук трябва да си, ами ти. А, здрасти. Той се хвърли и умря от гравитацията. Оу. Мога да ти взям, нали? Да. Колко човека успях да убия? Нека ви е гадно. Убих цели трима човека. Плюс, че един се самоуби заради мен. Защото си изкара къла. Така. Добре. Да излизам от тук. Достатъчно жертви направих на това място. Мога ли да хапна още едно? Май само по едно мога да ям. Много малък стомак имам, какво да направя. Ако бях дебеляк като онзи, щеше да бъде различно. О, не, Вак умря. Ужас. Как е възможно? Валве, защо умря? Къде ни може да се е скрил? Тук отзад може би? Я да ви... Ах! Колко човек са останали живи всъщност? Един, двама, трима. Оу. Добре. Имаме 2 минути, за да открием трима човека. О, това купча трепери! Умри! Умри! А така! Ще мърдаш ти. Оу, даже спечелихме. Браво, тим! Само така. Сменихме картата и вече сме на ресторанта, така че сега ще трябва да убиваме. Оу, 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 оу.
Ай, пич, защо умърдаш? Аз почти се самоубих още в началото, леле мале, какъв провал. Хе-хе-хе-хе, а, what? Ма, не беше ли ти? Ей, ужас. Оф. Наш ред е да се крием. Нека станем зелка или морков или каквото и да било. Раз защо не пък риба? Ех, не това. Това не е риба. Не, не, аз съм, а, какво? Не, фак, а, не, шишенце, шишенце. Айде, чашка, чашка. Не, не искам да бъда това. Олеле мале, край, фелнах. Аз се провалих. Ауф. Уф! Аз съм тлъста пържова, която скита из ресторанта и искат да я изядат. И сега ще го направят, защото... Не, не, момче, не виждаш тази пържова до стола. Не я виждаш. О, не, ти си наистина слаб. О, не, и ти си наистина слаб. О, не. О, не, о, не, видяхме. Аз съм тлъста пържолка, която искат да я сготвят. И къде да се скрия сега? Сега, ето тук. О, о, не, о, не, о, не, о, не. Ще ядем, ще ядем вкусна пържолка с крем. Така, така, така. Наляво, надясно, напред, назад. О, всички ме преследват и най-накрая с базука ме убиха. Що за нагост? Време е да си отмъстим. И сега, тук веднага един тостър. Гострен дъх, тук има човек. Ох, исках аз да го убия, обаче не успях. Оп, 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 айде. Тъпа чашке. Не ли знаеш, няма как да ми избягаш. Така. Ами, сега съм си избрал едни много яки предмети, само да отида до там и ето така. Опа, опса, опса. Не, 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 не. А така. А така. И сега. Да видим. Дали някой ще се сети, че на тази маса, о-о, има чашка. Хайде, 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 разкарай го тук! Разкарай го! Разкарай го! Той не трябва да ме вижда. Уу. Човека се отчая. О, той е бургерче. Добре, браво. Сега. Трябва да... О, на маста, на маста, на маста. Темит, темит. Така. Проверява чашките. Няма. Проблема е, че тук картата бъгва и ме праща извън нея и аз не мога да гледам. О! Не, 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 не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш! Пенчо! О-о! Проблем! О! Така. О, да се надяваме, двама са тук! О! Стига, стига, стига! Стига тършува тази стая, бе! Разкарай се от тука! Не ти ли писна? Може да има хора на толкова лести места, ти търсиш тук! Вишко, бе! Вишко, колко е нагъл! Видяме! Темит! А! А! Не, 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 не! Какъв си ти? Леле, мале! Тук имаме терминатор! А така. Май успях да се изплъзна. О! Минават като клонингите от Star Wars. Ето го! Той е зъл! Той е червен! Той е слаб! Какво си ти? Влизам и аз! Леле, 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 цяло племе, какво правите тук?
Разкарайте се, аз съм Букук. Аз съм Букук, аз съм Букук. Не ме признавам си. Еми, нямаше как, много хора ме чакаха. До тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така искате още Prop Hunt, харесате го, оставите по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и го речигахте. Bye bye!